И здравейте, ето аз съм на RMC, тук с мен Спайди Веном. Здрасти. И днес ще играем Mixed Arcade. Йоп. Видях някакъв от това. Attack of Titan. Чек. Сещаш си за миналия акаунт, дето имах много от тия вторите ранкове. Сега. Имах помпата в скуида. Виж, гоня някакъв от титаните. Кой е той? От кой гониш, кой? От титаните. Титани, бе. Так. Той е някакъв... той е ония, бе. Русокоси е там. Да. Много тъпо са го направили. Въобще не ми прилича на него. Ония големия мускулестия. Той май, той беше стигнал. Удрей змията! Змията! Помниш ли змията? Не, какво беше ти? Така, аз какво беше? Не, сериозно, какво беше ти? Мале, как ще ме прецакаш? Как ме наточим под... Не! Умрях. То още един етаж ли има, бе? То почна супер много ми лаги, човек, аз не можа да си видя отпред. Да, си на първия все още. Колко човека са живи? Май ти си първия на първия етаж, тъй че. Първия на първия етаж. Само трима са жими. Жими! Жими, брат, да. Трима са жими. Жими. Джими, бе, Джими. Давай. Гледай, ако паднеш, да паднеш на втория етаж, ми не е на лавата. Да, се. Аз ти казах, че Ето нас. Реди. Нервирах се. Това е следващата игра. Кравата. Права ли се? Това избрахме да видим. Аз винаги избирам крава и никога не ми дава да избирам. Аз искам да съм крава. Крава. Пия. Крава. Крава. Браво, крава. Равък. Равък. Роджерс Баджорс. Между другото, кучето ми тук в този сервер се казва така. Как, Роджер? Как му е закръщиш кучето, Роджер? После ще ти покажа, че... Роджер Баджора. Ще го кръста оради фронта корема. Много тъго го викаш. Да. Титана пак е тука. Кое? Русия. Да. Видях. Аз Джим Пум. Ендър дракона. Yes. И какво се правиш сега тука? Патен съм кравата, човек. Трябва да точа мляко от кравата ти. Ходи точи кравата, човек. Аз го точих вече. Ами сега. Крабо. Ма внимай, че има и други тъпи крави, които може да ги точиш. Аре, бе. То свър... човек. Мъртъв ли съм сега? Не. Плитата моля да ги точа. Другите крави също може да ги точиш, ма някак да даде точки. Как те нямаме да даде точки? Някак да даде точки, човек. Смисъл, само тия червените крави ще да дава точки. С имената отгоре. Час колко пъти я източих този един път? Да, 2 пъти си ги изпил, човек. Изпих повече пъти! Аз съм изпил 5 отгоре, ти пише аз като гледам. 6 вече. Не, честно, аз изпих повече. Аз изпих 5, точно пиех 6 и... Сигурен съм, че изпих поне 10. Може да си изпил от другите крави, има и други крави.
Сещаш ли се миналия път, като такова бластера, шотгъна Да. и като играх също те? Да си купили бластера. Купи си, той е як. Нещо като шотгън е, както казвам. Купих си го. Браво. Ай, биеме Титана. Ей! Аре, умре! Не сме почнали още, бе. Не сме ли, бе? Тума! Що ме излъчи, че не сме почнали? Защото ти ме стреляше преди да сме почнали, после като почнахме не ме стреляше, човек. Или? Май му уби. Той зарежда по-бавно, как да... Ами да, ти като го изкъби преди да почнем и... Ко мислиш, че ще стане? Ще чака тебе. Бластера зарежда по-бавно от обикновеното. Тъй да? Нали? За кой ма прецака да си купя този бластер? За нищо не става. За да мреш по-лесно, че... Да, бах ти лъжете. Пума! Пума! Той се спомня винаги при мен, че... Пума! Някакъв ме лъжи. Вика, вземи си бластера супер яка и аз го вземем и накрая се оказа супер тъпя. Ще скила. Имам само 4 кила вече, иначе щях да имам 500. Да, бе, ще. Щях. Може бе, може и аз то бих. Пах ти лъжете. Не бе, сериозно. Не знам, човек, не знам защо е така. Иначе аз миналия път, сигурно защото ги изхарчи в началото. Иначе аз миналия път, като съм играл с бластера, не ми зареждаше толкова бавно. Аз ти говоря, че като цяло е супер тъпя. Що? Защото не мога да стреляш като хората. Ма стреляш нещо като помпа. Стрелят повече от едно. Ето един уби мене и още трима с бластера, човек, смятай. Ти трябва да знаеш как го използваш просто. Няма другото си по-яко. Казваш? Всеки път ще се различи. Аз искам да си купя това, човек. Сещаш ли се на игра, дето играхме с ония чисера? Ти си трябва да ми викаш, че не е било яко. Не е яко, щях да съм на първо място. Да, бе, ще никога не си бил на първо място. Как никога не съм бил, Оле, спай. Знам, че си бил, спокойно. Който и са. Остана, бе. Къде е станал? Там ли си? Да. Аз излязах. Ми влез. Кое беше? 13 човека ли сте? Да, ти влезе. Ето. Сещаш ли се на игра, дето бяхме, нали, са качвали на едно дърво и от дървото в една къща, дет бягахме от един ендер скелет? Да. От тази игра искам да си взема лъка, така после ще ги бутам и няма да дойдат към мене. Отбор си, бе, я Джойн Червения. Не, сега съм в синия, ма се опитах да включа в червения. Включи се в червения. Оле, аз съм в синя, факт. То и аз съм в синия. Джойни в синя. Аз съм в синия. Джойни в синя. Джойнал съм, виж. Джойнал ли си? Да. Да не можеш. Не, виж чата, писал съм ти. Имам сини букви, тъй че съм син. Не са ти сини буквите, името ти е сини. Мълчи, бе. Ха! Гър! Ти си такъв. Аз съм червен. Той и аз, what the fuck. Дай. Ги чупаме. Хадес! Аз ще такова малко по-назад, човек. Да, и аз. Ни поне знаем този път, че трябва по-назад там да се стоите. Да. Миналия път те как ни такова от кулата и... Ще има време. Аз мисля да правя нещо яко. Правиш нещо.
Аре бе. Става много малко време. Аз направих нещо глупо оттам. Те обаче строят назад, тези майняци. О, убих един. Аз ги убивам на рандом човек. Защото, нали, скачам и ги стрелям, ето. Да. Убивам ги. Аз съм там в колата, скачам и ги стрелям. О, убих още О, един. шит. О, шит, мен ме убиха. Разбиха ми моята кола. Аз съм убил към 3-4, ма се опитат да му убият мен. Да, Убиха ме убиха човек. те. Ала ми хелпваш към моята кола. Аз съм там. Хубаво, да. Аз ще отида малко по-напред, за да ги пазикам там малко. Какъв е този дед влезе в нашата база, бе? Хората с мечовете могат да влизат в базата, така че опитай се да ги убиеш. Че ме уби някакъв. И аз убих един. Титана ми открадна кила, човек. Още веднъж ми открадна кила. Убиха ме. Да има после кой ще има повече кила. На званата. Аз гледам да спечелим, ти ми говориш за повече кило. Колкото повече кила имаш, толкова и печелиш, бе. Да, ама все пак ти искаш с мен да се състезаш, а не с отбора. То е по-добре, човек, защото ако искаш да имаш повече кила и имаш, отбора ти печели, тъй че. Строеш. Да си правим колата тук. Ти просто я би на по-напред. Бих бах тяката кола. Да, почни му по-нагоре. Че ме убиха. Убиха бе. Убих един. Убих друг. Опита се му убият. Спиразъм. Убих го убих друг. Аре бе, то са базика с нас, човек. Строи. Щом строят докато сме в игра, значи са базикат с нас. Аре бе. Не бе. Какво е? То си е имал меч. Те като имат мечи, като идат към нашата там база и малко тъпо. Убих друг. Последния кил беше мой, сигурен съм. Да ще видим колко кило имаш. Окей. Къде пиши? Къде пиши? Той всяка такова, като свърши играта и ще изпише. Колко кило имаш? 8. Аз съм с 6. Близо сме. Не знам аз кой аз съм. Май се розовата. Аз съм някаква зелена, светло-зелената овца. Как става? Да, аз съм розовата. Ела, Спайди! Убих-та. Знам. Хайде, Спайди, на змията, овцете. Чек, защо винаги като ти му убиеш ми лаги, човек? Тая игра като цяло си лагва. Да, наистина. На мен ми лагва, аз гледам, ти беше пред мен, викам, аре, ще го убия, имам шанса. И ти минаш, пумба, телепортира се точно пред мен. И аз минах напред и айде. Вау, второ място! Аре, искам да играя Draw My Gangster. Часовника. Надявам се клипа да ви е харесал, не знам къде е Спайдито. Там водата, където почнахме веткъп. Там съм, чакай, спри. Надявам се клипа да ви е харесал и това беше от нас. До чуване. Готово е.